Добро утро! Отивам до магазина да си взема солети и исках да ви кажа добро утро. Малко е сянка тук и нямам представа дали ще се вижда, но днес е неделя и е малко доста е топло навън. Аз съм се навлякла все едно, навън е сибирски студ, то е доста топличко и в момента съжалявам за това нещо. За днес нямам конкретни планове, тъй като е неделя, е ден за почивка и за разлика от миналата седмица не съм си на село. Аз пак съм навън и както виждате си смених якито, тъй като видях, че явно днес ще е топъл ден навън и си взех по-прохладното яке, но мен пак ми е топло и пак ще се облека. Нося ето тези топчици, които видяхте в един от влоговете. Ще ги занеса на Люси, моята елха така или иначе още не съм я украсила, но може да ги използва за негата. И за това явно моята елха ще си остане неукрасена, ако продължава да ме мързи да я украся, така че няма да е зле да се стегна малко. В днешния влог възнамеряваме да ви покажем как да си направите свещник. Този свещник, който ще видите, всъщност ви го показах още в първия влог, Люси ми го беше подарила, това е нейна идея. И днес ще ви покажем в видео как да си направите нещо такова. Той е подходящ за подарък и също така е подходящ да го направите просто за себе си, за коледна декорация. Ще ви трябват сравнително малко неща, които да може лесно да си направите. Ето какво всъщност ще ви трябва. Започваме с шишарките. В зависимост от големината всъщност на самият свещник ще ви трябва различен брой шишарки, но в нашия случай оптимално са 5 шишарки, за да може да се съберат в горе-долу формата. Съответно ще ни трябва и парче картон, кенче от кола или пък кенче от всякаква напитка, която смятате, че ще ви е удобно. Тези са по-малки и са по-удобни. Свещичка. Може да е ароматна, може да е каквато искате, важно е да е чайна свеща да се събере. Маркер, с който да си очертаете освен кръга на самия картон, който ще използвате, също така и контурите на кенчето, за да може да ви е по-лесно да режете. Макетно ножче, с което да изрежете самото кенче, защото с ножица едва ли ще стане. Ножица, с която да изрежете картонът. Пистолет за топъл силикон и пръчки, което може да го смените с обикновена пръчка, която да загрявате за запалка, но това е по-сложния вариант, така че е по-добре да имате пистолет за топъл силикон. Също така мога да ви препоръчам и лепило C2, но остава по-бавно. Него трябва да го чакате да съхне 12 часа, така че не е най-удобният вариант. И също така, ето тук имаме формата на кръга, който ще използвам. Може да използвате пергел да си я начертате, но е по-трудно, затова просто използвате някаква чиния или нещо, което имате. Спрей. В случая с сребърен спрей може да използвате златен или какъвто на вас ви харесва. Ще я използвате, за да може да вържете готовия вече свещник и тя се използва предимно за декоративна цел. Първата ни задача ще е да напръскаме шишарките с сребърния спрей в нашия случай, тъй като фактически те ще имат нужда от най-много време да изсъхнат и затова е добре да започнем първо с тях, за да може после да не ги чакаме. Като начин, по който ще ги напръскате, зависи изцяло от вашите лични предпочитания. Можете да ги напръскате само отгоре, за да придадете лек ефект на напръскването, а можете да ги напръскате и целите. След като вече сме обладители шарките, е ред да се занимаваме с кенчето, което ще направим на свещник. И първата ни задача е да направим линиите, с които ще използваме за очертания, за да може да използваме макетното ножче. Направихме останалите дупки, които са... Не са дупки, ами са линии с макетното ножче и остана задача да ви покажа как да направите последната, която остана ето тази линия най-отпред. Като е добре да имате здрава опора, тъй като кенчето се огъва, поради проста причина, че е алуминиево. Първо ще използваме малко изкарано ножче, за да може да пробием просто дупката в началото на кенчето. И след като вече сме пробили дупка, може да изкараме малко по-голяма част от ножчето, за да може да го вкараме вътре в кенчето. И номерът в правенето на тези чертия да ги правите бавно и все едно режете с трион. Да, все едно режете хляб с тези на зъбените ножове, за да може да се получат прави линиите. След като имаме направените линии, е време да стиснем кенчето, което трябва да се направи сравнително силно, за да можете да
изкарате линиите, както виждате. И след като вече всичките, или поне повече са се нагънали, единствената ви задача е да ги оправите, т.е. да ги нагласите да са към външната страна на кенчето, а не към вътрешната, както е много вероятно всъщност да се обърнат, когато го стиснете. Тъй като има голяма вероятност по време на тази процедура да се порежда, както и в нашия случай Люси се поряза, е добре тази задача да изпълнява отново възрастен. Вече готовото направено кенче имаме за задача да направим също, което направихме и с шишарките, а именно да го боядисаме, за да може да придобие същия цвят като иначе. В нашия случай изрезахме по-малко парче от картона, сложихме купата, която използваме за очертания и очертаваме, за да може да получим формата, която по-късно ще изрежем, за да направим кръга за шишарките. Може и в момента да умирам от яд за това, което се случва, но сядам да редактирам видеото от неделя и се оказва, че половината кадри от това, което исках да ви покажа, ги няма. И поради тази причина ще се наложи да ви обясня за какво и да е. Знам, че ужасно съжалявам, но в действителност много искам да ви го покажа, а за съжаление средствата ми се изгубиха. След като сте си очертали вече кръгът, върху който искате да поставите шишарките, можете да го боядисате, можете и да го оставите бял, това вече е по лична преценка. Под боядисане имам предвид напръскване с спрей, който сте си взели, но можете да си го оставите и бял или пък някакъв друг цвят, какъвто сте имали картон. И следващата ви задача е да подредите шишарките върху самият картон, както е на моят вече готов свещник. Ето така, подредени в някаква форма, 5 шишарки. И ще трябва да ги залепите с силикон или пък с C200 в желаната форма. Като не трябва да залепите само долните им части, ами да ги залепите самите шишарки една за друга с малко силикон. Ето тук, например, можете да го видите. Момент. Да сложите силикон и между тях, за да може все пак да ги поддържа слепени през цялото време. И като цяло това е за свещника. Отгоре си поставяте самото кенче с свещичката и вече имате готовия свещник. Ако желаете, можете да поставите пандалка или някакви други декорации, каквито си изберете, топчици, гирлянчета, каквото си пожелаете. Важно е да ви харесва на вас по ваш вкус. И като цяло мисля, че това е, което съм изпуснала, което нямам като кадри. Надявам се, че все пак ви устройва като обяснение, че сте разбрали какво имам предвид, защото наистина ужасно съжалявам, че кадрите са се изгубили. В момента съм с одеялото, защото ми е студено и исках да ви кажа лека нощ, тъй като най-вероятно съм пропуснала в някои от кадрите и лека нощ да ви кажа, така че пожелавам ви лека нощ и приятна вечер или ден, зависи кога гледате това видео.